съм Вирджиния Малеволти, цирков артист. Родена съм в България, в град Севлиево. Майка българка, баща италианец. Кога сте родена? Родена съм на 9 ноември 1946 година. На мой рожден ден Господ ми подари момченци, той е роден в моя рожден ден, моя син Ренато. И той също е цирков артист. Споменавам го, защото в моя разказ и той ще вземе малко участие. Разкажете сега за тези... 68 година беше, нали? Да, за 68. Бяхме на гастроли в Чехословакия, в цирк Хумберто. Директора много добре ни посрещна, беше международна програма, заедно с нас беше една руска група, която се казваше Милаеви. Бяхме приятели с тях, защото на гастроли, когато бяхме тогавашния Съветски съюз, сме били в една програма заедно и се познавахме отпреди. И един ден в Братислава, точните дати не мога да си спомня, защото мина много време от тогава, но рано сутринта чука се на вратата една от нашите колежки чехкиня. Бързо вика: ставайте, война, вика, стана, война! И ние се ставаме с мъжа и спогледаме: каква война бе, какво говори там момиче? Абе вижте, отвънка има танкове. Абе какви танкове бе, хора? Излизаме и наистина пред цирка два танка застанали срещу цирка с долата към цирка. И ни кукорени така: какво правят тия танкове с долата към цирка? Какво е ми направил цирка, че да има танкове там? Нещо много необичайно. И почесахме се така по главата, докато се окупите ми, нали, какво стана, що стана. Отивам, връщаме се обратно, нали, това беше на централния вход, връщаме се обратно на вагоните и намираме едни такива малки бележки. Вие сте окупатори, вървете си в къщи. Тук не ви е мястото. На всяка една врата на нашите всички колеги българи, които живеехме във вагони тогава, имаше по една такава бележка. Моя баща беше тогава ръководител на групата, взима тези бележки, отиде при директора и му каза: вижте какво, ето тук едни бележки, които са ни ги сложили по вратите. Много ви моля, обяснете на вашите хора, че ние сме хора артисти. Нищо общо нямаме с окупации и с какви ли не неща. С политика не се занимаваме. Това са си държавни неща. Нас не интересува арената. Манежа не интересува. Друго ли не интересува? И тогава той, директора, събра персонала там на цирка, разговаря с тях и им каза: моля ви се, хората, това ви наймат. А се оказва, че нашата българска държава изпратила там български войски в Чехословакия. И това са плодовете малко от това нещо. Ние решихме да отидем да видим какво става в центъра на града, защото, нали, казаха, че е било пълно с танкове и ние с мъжа ми, млади хора. Мъжа ми взима 2-годишния ми син на рамо, така на кончи, и вървиме пеша да видим какво става в центъра. И по едно време слушаме картечен такъв лай на картечните. Та-та-та-та-та-та. Един човек възрастен веднага ни хвана мъжа ми за ръката, вкара го в един вход, заедно и той ме държеше мене и влезнахме веднага. Абе вика: вие луди ли сте, хора, там стрелят с картечници, вие, вика, състои малко дете, къде сте тръгнали? И ние, млади луди глави, спря картечницата, пази малко и продължихме с детето си, вървиме нататък, да видим какво става. Ми на кого да го оставя това дете, то ще с мене. Отидахме там на площада, видяхме наредени, понеже там обикновено площадите са им в квадратна форма. Или П-образна, или квадратна. И танковите бяха наредени един за друг в целия площад така. Руснаците бяха излезнали, това бяха руснаци, между другото. Бяха застанали така, отворили люка и така по един руснак така стои. А гледах едни деца взимат кал и дулото на танка го пълнат с кал. Гледахме, погледахме се, никой нищо не ни каза, никой нищо не знаеше какво става.
И прибираме се обратно, защото ние не знаехме, беше време за шоу, па не знаехме, ще имаме ли шоу, няма ли да имаме, какво ще стане. Прибираме се ние и се оказва, ние не знаехме това нещо, тази група, която бяха руснаците, Милаев, група Милаев, той е бил зет на Брежнев. А ние това не го знаехме. И има близнаци от дъщерята на Брежнев. И те бяха циркови артисти, те работиха с нас. Та тия танкови са били там, за да ги пазят. Да. Да. И заплаха, защита. Да ги пазят. Танковите били там, руските да ги пазят тях. За това били. Ма добре ги пазиш, ма с то с дулото към цирка да му се не види. И че ако гръмниш за този танки, техните вагони ще фръкнат. Ще изчезне, да. Както и да е. Бяхме там, седяхме около една седмица в Братислава. Братислава, да. В Братислава една седмица и ние през това време, нали, трябва да си купиме продукти. И изведнъж всички продукти изчезнаха. Значи седяли сме на опашка за хляб и се нареждаме аз, мъжа ми, майка ми, тогава играеше още в цирка, баща ми, брат ми. Всички седиме на опашка да вземе по един хляб, защото не знаеш утре дали ще има хляб. И взимаме ние хляба. На другия ден пак опашка за хляб. Отиваме и пак купуваме хляб, защото не знаеш какво. И така седяхме по опашките, не играхме, шоуто беше затворено. Руснаците веднага се организираха да си заминат. Заминаха си те веднага. Даже една от рускиня беше тръгнала да бяга. Обаче на гарата и вземали паспорта, като видяли, че е руски и го скъсали. А тя тръгнала да бяга. Къде бяга? Искаше на запад ли да избяга? Къде? Но така ние го разбрахме. Скъсали и паспорта. Та там те си имаха едно ВКР при тях. Разузнавач, който пътуваше винаги с тях. Та той си веднага отиде на гарата там. Спря такова, организира и за нула време ги изпедираха да си заминат. За нула време. Обаче нас не оставиха, защото те се надяваха, като свърши тая цялата история, да продължиме шоуто, нали. И ни заведаха в Прага. Заминахме с... Значи целият цирк се извозваше на такива товарни вагони, а ние си пътувахме вътре в самите вагони, натоварени върху товарните влакове. И целият цирк на такъв конвой и пътувахме за Прага. Отиваме в Прага, там ни настаниха в цирковата база тяхната. Дадаха ни хората ток, вода, всичко имахме, не може да се оплачеме. Обаче чухме, че там вече бяха станали събитията. Отидахме в центъра да разгледаме, да видим какво стана. Там се бил самозапалил някакъв младеж, някой се бил застрелян. И седяха там на двама млади, стояха на почетна стража с венци, с цветя, с всичкото. И се спомням, значи паметника беше така, точно пред паметника на техния, не знам какъв, ще ви излъжа, забравила съм просто. Пред паметника от лявата страна беше пресата и пресата беше изгърмяна с една такава дупка. Имаше от танк, според мен, защото не може от една пушка да стане такава дупка вътре. И всичко живо крещеше, дупчик свобода, той е наша свобода. Всичко това крещеше. Всички бяха така в еуфория. Като отидахме, танкови пак се седяха. Танкови седяха пак. Обаче те тогава привикаха, Дупчик и Свобода ги привикаха в Съюза и те отидаха там. И след като се върнаха вече, всичко умря. Всичко затихна. Обаче ние, директора, който е на главната дирекция на Чехословакия, на чешкия цирк, беше тук на Златни пясъци на курорт. И като разбра, че... време, точно. Да, точно по същото време. Той човек откъде да знае, че ще стане такова нещо. Не идва на почивка човек. И нашата дирекция му осигурила место, къде да отиде там в Съюза на артисти, имат си места, къде да отидат, нали, да не плащат паричките, нали. И отишъл и нашата дирекция там да говорят, ние да останем, нали, да си продължиме сезона. Обаче той каза, вие пратихте български войници там, не може, вика, вашите артисти да останат тук, вика, в Чехословакия, трябва да си ги приберете.
И на нас ни казват, ами изпъдиха ни, няма как. И ние какво да правим сега? Тръгвам, пък тък му си бяхме купили апартамент. Беше гол като пушка, а нямахме парички за нищо. Там събрахме някакво лев. Викам, дай поне ни завеси да си купиме. Една масичка с 3 стола за кухнята. Вана си вземах оттам. Обаче всичко отиваме и купуваме. Всичко стовари на влака. Нямаме каравани, нямаме нищо. Вана си купихме оттам. И някои неща, обаче, като отивах, от коя държава сте? Ние сме сърби. Защото сърбите не бяха пратили своите войски. Да. Добре. Щом сте сърби, всичко. Сваля, всичко ни даваха хората. Иначе не, нали? Но ние се излъгахме първия ден, казахме, че ние сме българи и не изпъдиха от магазина. И ние викаме, Боже, ми сега, нали, искаме да си купим нещо. Отиваме си. Добре, мъжа ми, казваме си, че сме сърби. И казваме, ние сме сърби и тогава всичко ни се даваше, каквото поискахме. И сега там още, нали, стачката върви, там народа върви в една посока, а аз, мъжа ми и моята колежка, натоварили столови маси, вървим в другата посока, защото искаме на гарата да отидем, нали, по влака да си отидем в базата. Защото там с влакче се отиваше до базата църква. И цялата тълпа върви напред, а ние вървим в обратна посока, кой натоварил столови маси. Каквото може. Да, и по едно време отидах, една моя колежка си купи 2 пухени органа оттам. И ние сега и ги носихме. Това в следващия път, като пазарувахме пак, отидахме 2-3 пъти ние там. И един Васил имаше там, той: Урган Василе! Викаше, Урган Василе! Пази се, викат. Да не каже Юрган, нали, на нашото Урган. Такива неща сме имали. Да ви кажа честно, жал ми беше за самите хора, защото такъв ентусиазъм вижда в очите им. И аз си помислих, нали, защото все пак това са млади хора, като нас. Ние тогава бяхме, значи аз на 19-я ми рожден ден ми се роди, значи съм била на 21 година. Съвсем млад човек. Да. И те бяха млади, като мене. И просто не знаех, викам, Господи, тези хорица, с тези танкове там, викам, как ще се спасат, какво ще стане с тях? За щастие просто Свобода и Дупчик тогава, те изиграха голяма роля да потушат цялата работа. Дадаха им някакви правомощия там на тях. Казаха им, че, нали, смисъл, пуснаха им малко ярема на врата, но самата Чехия като народ, като такова, бяха много сплотени. Такъв сплотен народ не съм виждала. Много сплотени, много задружни. Нямахте представления там, докато бяха тези събития? Кой ще отиде на представление? Да, кой ще отиде? Той народът е на площада. Кой ще отиде на представление?